преко включване за зрителите на Pan TV и читателите на Pan BG от източния басейн на пристанище Бургас, където на 24 юли в късните следобедни часове се провежда изложение на автомобили с марката Porsche. На фона на корабите, участвали в учението БРИС 2022 година, можете да видите някои от следните модели на Porsche. Porsche Panamera, Porsche Macan, Porsche 911,